И какво става, хора? Аз съм Shadow и днес ще ви покажа как да построите къщата на Гъмбъл. Ако сте гледали детското, ще разберете за какво става дума. Само гледайте. Трябва ви кварцов блок, стъкла, такива плоски, кварцови стълби, синя вълна, тухли, стълбови тухли, ограда и слаб. После за декора ще ви покажа. Трябва да наредите така. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Едно. Аба. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, хоп. Играе на 1.10.2. Така че да знаете, в точка 10 има елитра. Аз вече от сега нататък, докато не излезе нова версия, ще гледам да играя на 10-ката. Защото казват, че била много интересна и аз реших да я играя. Но на мен ми изглежда същата. Той за сега ще му щупета. Чакайте малко така. Да знаете, няма много да съм бърз в строежа, защото не съм я строял на скорост, а и не съм се засичал. Така. Тук играя аз на новия апдейт, който е там с дето може да държите второ нещо в ръката си. Ето тук къде. И така. Тук така. Малко ми бъгва, защото те не мога да разбера. Хоп, хоп. Така. Не, добре ми върви. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Стигаш ли бе? Така, за сега много добре върви. За 3 минути сме построили доста голямо количество. И нещо, ще гледам да някъде няма 15 минути да го построя. Защото къщата си е доста яка. Ако играете на сервер, ще е много яко. После още 2 трябва да дигнем. Сега. 5, 4, 5. Сега ще се движа малко по-бързо. Сега изпуснах Shift-а и стои. Да падна, защото аз съм на Shift. Да не падам, да не бързам изобщо. Да съм си бавно. Да знаете, Dark Killer ще се върне утре вечерта, ще си дойде и тогава може да направим клип. Така че, извинете ни. Аз нищо не мога да направя по въпроса, защото Dark Killer, майка ми и баща му искали да ходят някъде си, да знам къде.
Така, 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 така. Така, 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 така. Така, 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 така. Точно става. Не бе. Да, добре. Така, вече е 5 минути клипа. Апсинг. Да знаете, на 1.10 се играе, не е много трудно. Просто да знаете, аз съм направил ревю на, може да не съм го казал, но ако играете с елитра имате, елитрата като скочите се активира с Space. Ако не знаете. Щита с 10 бутон. Аз какво се занимавам? Да ви кажа, аз много си мечтая, като се развия много в някакъв емералд, например, сега, защото нали прави клипове на емералд. Той много ме дразни. Така, където става постоянно. Хоп, хоп, хоп. Тук обаче е много гадно. Гледайте. Чакайте малко е така опсинг. Тук така да ги направя, че... Почва да заприличва поне на къщичка. Хоп, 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 опсинг. Така, на мен така ми хареса повече, като е с две отгоре. То в принцип е с едно, ама аз мисля, че е по-хубаво така някакво по-широчко. Апсинг. Да знаете, много по-хубаво от Pocket Edition тази Minecraft, така да е за комп. Защото ако е на таблет или на нещо, за да щупите нещо, трябва да го натискате продължително. И то е много гадно. Да ви кажа аз честно, елитрата е нещо яко такова. Така, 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 така. Още малко не остават покрива. Почти 10 минути.
И така. Сега тук горе. Тук така. Тук така са. Тук е така. Сега тук хоп. Ама са тук от външната хоп. Хоп. Аз гледам малко да бързам, че да не стане много голям клипа. Мисля да има още един клип, защото този стана 12 минути. Аз мисля сега тук така. Прилича поне малко. Почва да прилича малко. Веднага след това ще кача останалата част, защото ще бъде на 2 части. Ето така, добре. Ето така, тук. Хоп. Хоп, синк. За външен вид, аз мисля, че заприлича поне нещо. Там да сложим една вратичка. Една желязна, мисля да е. И така, благодаря, че ме гледахте. Ще има втора част, която довършваме къщичката. Така че, благодаря, че ме гледахте и чао!